така, Кирил Вътев е тук при мен, бивш министър на земеделието и храните. Здравейте, господин Вътев, радвам се да ви видя. Здравейте, благодаря за поканата. С уговорката и това да го кажа на нашите зрители, че много искахме да ни гостувате, когато бяхте действащ министър, но нищо. Сега сте тук, макар и като бивш министър, може би даже разговорът ще бъде по-интересен за нашите зрители. Да. Как сте, първо да ви попитам, извън изпълнителната власт? Отлично. Отлично. Да. По-спокойно. От вече съм свалил 5 кг, трябват ми още 3 и ще се върна в нормалната си форма. Извън, разбира се, тези усмивки, които си разменяме сега, кажете ми какво се случи на практика и защо, как си обяснихте всичко това, което настъпи преди много скоро всъщност, когато Димитър Главчев ви избра за министър и след точно седмица каза ми, не всъщност, господин Вътев няма да е министър, защото продължават проблемите в, цитирам, аграрния сектор. Недоволството. Те проблемите в аграрния сектор датират от много години и ще продължат още много години. Така че нормално е, когато човек е на тая позиция, да му приписват всички земни грехове. Но истината е, че господин Главчев постъпи изключително коректно. Когато ме покани на разговор, аз помолих да се случат някои промени, които са в неговите правомощия, ако не е възможно да се случат, да ме освободи и той това направи. Така че аз съм му благодарен за това, което Тоест мотива, който е изтъкнат пред медиите, пред обществеността. Винаги трябва да се изтъкне някакъв мотив. Не е за вас мотива, заради който на практика недоволството не е причината за вашето отстраняване. Вижте, формални мотиви винаги трябва да се изтъкват. Формални са тези мотиви. Добре, кажете ми обаче за промените. Как си представяте човек, който е от частния бизнес, да изглежда бавен в държавната администрация? Обратното е. Държавната администрация ми беше много бавна. Знаете ли, аз понеже сега в детайли не мога да кажа, че познавам работата ви в конкретната експертиза, като министър на земеделието, най-малкото, защото аз не съм експерт в тази област. Обаче беше странно как се избра човек да продължи да управлява ведомството след 9 месеца, когато може да се направи равносметка за работата. Малко не си доволен, може да не продължи да бъде министър. Главчев избра обаче вие да продължите. И след точно седмица мотива е недоволството в аграрния сектор. Това беше странно. И аз приех да продължа, защото сме започнали доста интересни и важни неща за земеделския сектор. Слава Богу, че продължава господин Тахов, защото ние заедно сме ги работили голяма част от нещата. Той ги продължава, което е много добре за земеделския сектор. И се надявам всички да сме доволни от една добра форма на приемственост. Добре, казахте обаче нещо много ключово и то е, че сте имали разговор, помолили сте господин Главчев за разговор и сте му посочили конкретни промени, които искате да се случат и ако не се случат, вече той да предприеме този ход да ви освободи. Какви са били тези промени, които сте искали да случите, а пък Главчев не ви е подкрепил? Кадрови. Кадрови, да. Заместник министри или в структури на земеделието? Да не влизаме в детайли, ако хората са в студиото, ще ги гледам в очите, ще им кажа директно, както съм го направил и преди това. Така че нека за отсъстващи хора не желая да говоря. Добре, а какви бяха мотивите ви, за да поискате тези промени? Несправяне с работата, недостатъчно положени усилия? Бавене и затормозване на работата, точно така. Аз обявих от първия ден, че ще работя единствено и само в национален интерес и в никакъв частен, групов, партиен или чийто и друг да било. Но така приех всички колеги, които аз си поканих. Не ми ги е натрапвал някой с пълно доверие. Но двама от тях злоупотребиха с това доверие и аз исках да бъдат сменени. Това е цялата работа. И пак да кажем, че тук отказвате да говорите поименно и в конкретика, да, защото не са в студиото. Да. Още по-интересно за мен става. Бавни хора, според оценката на министъра, не се сменят и се отказват тези рокади, обаче министъра се сменя с аргумент, че е бавен в работата си. Странно звучи. Приемам. Има ли политика в тези действия, според вас? Твърде вероятно. Твърде вероятно, макар че, вижте, има много сериозни проблеми, за които малко се говори, които трябва да бъдат така сериозно алармирани. Ето в момента виждате в колко точки на страната се случват проливни дъждове. Факт. Значи страната ни няма подготвена инфраструктура за отводняване на тези обилни дъждове, които вече колко години се случват. Тази вода трябва да бъде събрана някъде и да защити живота и здравето на населението. Аз съм притеснен за някои язовири.
защото въпреки, че нивото им се поддържа изключително старателно и внимателно, те язовирите са подведомствени на 4 министерства, което също е проблем. Тая координация е по-сложна, отколкото ако има една шапка, която обгрижва, наблюдава, следи, контролира състоянието на абсолютно всички язовири, защото така се размива отговорността по някакъв начин. И не бива ведомство да спорят кой язовир чие, защото всички язовири са наши на България. Ама това от години. Кога ще му дойде края на тази сага? Ето сега природата ни подсеща, виждаме какво се случва в различни Плевен, точки да. На страната. Виждаме в Плевен, виждаме. Кадри. Ето за това не сме подготвени. И ако ние не осъзнаеме, че при една криза страната ни е изключително застрашена, то природата ще ни застави. Защото след тези обилни дъждове ще следват продължителни засушавания. Как ще ги преодоляваме? Ето тази вода трябва да бъде организирана, трябва да бъде събрана. Ние имаме пресушени огромни водоеми, които буквално са обрасли в гора. Къде според вас трябва да бъде концентрацията на ангажимента? Хайде, не се изразих правилно. Към кое министерство да се фокусира няма тази такова работа, да се обедини? Това трябва да е грижа на Министерски съвет, където да има пълна координация и много внимателен контрол върху техническото състояние, състояние на язовирни стени, състояние на изпускатели, състояние на преливници, хигиена, чистота вътре в язовирите. Голяма част от тях са обрасли в водорасли, никой не ги чисти. Има язовири, които при притока на реката в язовира вече са намалили обемите с около 30%. Това са много сериозни теми, добре, които изискват обаче да. Много сериозен финансов ресурс, много сериозна организация и да много неотложни мерки. Кои са язовирите, първите три, за които се сещате, за спешни мерки? Ще ви помоля да спестиме всякакви наименования на язовири, за да не всяваме паника в хората. Няма нужда от такава паника, няма и чак такава опасност, но ние ако чакаме да дойде пределната опасност, ще е късно. Разбрах. А не дай си Боже пък да стане авария. За вече паника такива... до тук съм съгласна с вас, щом не е наистина толкова назрял проблема, да. Но трябва да се вземат превентивни мерки, за да не действаме пак след дъжка чука, е защото познаваме бедствията в България. И това не е въпрос на тая партия или на оная партия, това са въпроси от изключително национално значение. Точно така. Господин Вътев, моля ви само за още един въпрос да се върнем на политиката, защото ми е любопитно каква е вашата равносметка. Министър бяхте на ППДБ, не знам дали ще бъда права според вашето виждане, казвайки това, може да ме поправите, разбира се, защото правителството уж беше съвместно на некоалиционните партньори ППДБ, ГЕРБ, СДС, ама и ДПС всъщност трябва да сложим тук. И отделно да ви попитам от тук на къде. Напускате ли политиката? Склонен ли сте отново да се върнете в Министерството? Вижте, аз не съм влизал в политиката, за да я напускам. Аз дойдох от неправителствения сектор по покана на академик Николай Денков, с който сме приятели от много години и благодарение на академик Атанасов. За мен тези двама души са национално богатство. Те са световни учени, признати в целия свят. Ние тук не ги цениме много. Да, подчертавам като учени, но те и като хора са много ценни. Те са с друга ценност на система. Те водят на всички нас ни водят с влакови композиции и литература. Не с два вагона литература, както казва Тодор Колев, да. И затова не може да има разговор между такива хора. Те водят с влакови композиции. Те са световно признати от целия свят. Ние вместо да се гордеем с тях, да ги пазим и да ги използваме, най-важно да ги използваме. Ние се опитваме дори да ги, не само да ги неглижираме и на моменти да се гаврим с такива хора. Имахте ли политическата подкрепа? Вижте, аз влязох експертно, никой не ми се е бъркал в работата, но не мога да не отчета, че това правителство функционира тези 9 месеца в една перманентна политическа нестабилност, която създаваше в парламента. Не в Министерския съвет. Точно така. Бихте ли се заели отново и поели тази отговорност да станете министър при предложение на срещно от... Не, в такава среда не. Разочарован сте? Или поне така звучите? Средата създава огромно излишно напрежение, което не е продуктивно. Продуктивно напрежение е когато градим нещо и има напрежение как да го направим по най-добрия начин. А тук аз не мога да променя едно нещо в тая политика, което ме отблъсква. Не може, когато даден представител на партия или партия имат добра идея, която е полезна за страната, всички да я спъват, за да не би те да се изявят, па да привлекат и избиратели. Това е абсурдно. Това ще
ще го кажа съвсем точно. За мене тази партийна верност е вредна за държавата. Има ли управия след 9 юни? Какво виждате в момента? Доскорошните партньори са врагове, червени линии. Това е по силите на цялото гражданско общество, което ако не се осъзнае, ако не се консолидира, ако не се вземе в ръце, ще си правим едно и също. Вижте за 3 години колко избори са направили, хората са отчаяни вече, разочаровани, отвратени дори, не искат да гласуват, защото не виждат за кого, което не е нормално. Това е пагубно за страната. То не е за една или за друга партия. Добър и лош герой има ли в политиката към днешна дата от това, което вие сте видели отвътре? Добри и лоши герои. Ама такова черно-бяло или изобщо не може да има такива? Нищо не е черно-бяло, но преди малко го казах. Докато някой с добра идея бива спъван да не вземе па да се изяви и да привлече повече избиратели, нямаме шанс да отлепим. Добре, господин Ватев, сега прекъсваме за кратко разговора, за да погледнем вече към конкретно земеделието, аграрния сектор. И след това през вашата експертиза много ще ми е любопитно да чуя вашия прочит. Имаше и протест на земеделците преди няколко месеца, но още за проблемите в аграрния сектор, за които, между другото, пак казвам, като мотив бяха посочени за вашето освобождаване от господин Главчев. Ще разберем сега от Цеца Алексова. Днес започва и изплащането на украинската помощ на земеделския сектор. Цеци, обаче абсолютно нарушавам бланковете, които се пишат за живите включвания и много искам да чуем за проблемите, а не толкова дори за украинската помощ, за да не ни уличат в някаква предизборна кампания. И че точно пък сега решихме да оповестим за тази украинска помощ, която почва да се раздава. Има ли недоволство? Откъде идва това недоволство в аграрния сектор? За да чуем след малко и бившият министър на земеделието, господин Вътев, със своя прочит. Здравей! Здравей, Лори! Няма да коментираме украинската помощ. Земеделците и зърнопроизводителите са спокойни, че ще я получат. До мен са Николай Киров и Данаил Иванов, които са членове на управителния съвет на Националната асоциация на зърнопроизводителите. Започвам с господин Киров. Знаете кой е в студиото. Кажете ни, моля ви, кои бяха основните проблеми, които така се проточиха във времето и които все още ви тормозят вас, за да можете спокойно да работите. Добър ден първо на предаването. Здравейте, господин Вътев. Проблемите са много. Господин Вътев дойде от сектора, от бизнес средите. Той не е политик. Дойде в едно много тежко време за нашето земеделие, особено зърнопроизводство. И прави чест, че дойде на барикарите при нас и пое ангажимент за изпълнение на споразумението, което ние подписахме тогава. Ние това споразумение го подписахме и вярваме, че то ще се изпълни. Първо чакаме днеска първата част, остава втората. Но много неща, други, които са в това споразумение, остават неизпълнени. Има промени в някои закони, но най-важният проблем, който е пред нас, това е закона за браншовите организации, който ние чакаме те първа да влезе. Другото нещо, което министъра не можа да свърши, а му прави чест за това нещо, че пое да разработи стратегия за поливното земеделие. Аз съм в земеделието от 35 години и знам какво беше нашето земеделие с поливната техника. В момента ние сме в трагедия. От хиляди декари поливна земя, сега имаме стотици декари. Това е голям бич за земеделието и както министъра, бившия министър каза, това трябва да бъде стратегически и национална политика за България. Защото виждате метеорологичните промени какви са. Другото нещо, което искаме да се продължи да се прави, това са промените в законите, в нормативните уредби, в виригата от полето до трапезата, което също не може да се извърши, защото вие знаете, аз съм производител също и на праскови, при мене и купуват на 60 стотинки, на пазара е по 3 лева. Това е нещо, което също трябва да има ред и дисциплина. Господин Иванов, според вас, кое е сериозен проблем още, което трябва да бъде решено? Първо искам да благодаря на министър Вътев, на бившия министър на земеделието, господин Вътев, че имаше смелостта като министър на земеделието да започне промени, които лежаха с години на плещите на земеделските производители в България. Това е виртуалните животни. Имаше смелостта да направи проверки за виртуални животни. И следващото, кадровите промени в Министерство на земеделието. Колко години?
кадровите промени, едни и същи хора бяха в Министерството на земеделието, прокарваха си тяхни закони и точиха пари. Е, това е. Колкото разбирам, това не е все още финализирано. Не е можало да стане. Искаме сегашният министър да продължи с тези кадрови промени, да продължи с законодателните промени, които ние очакваме с нетърпение. Какво по-точно в тези законодателни промени? Ами господин Киров каза, това е закона за браншовите организации. Ние го тръбим от 15 години за този закон. Това е едно от най-важните неща. Поземлената собственост. Опазването на земеделската продукция. Това са все закони, които трябва да са належащи за момента. Искам да кажа, че от 250 или 260 браншови организации, вие видяхте, ако направите една проверка, ще се окаже, че реално работещи са някъде около 15-20 организации. Нашата организация има 21 структури в цялата страна. Ето, днеска ние сме събрали, знаете, нашите членове на двете Карнобат и Бургас сме ги събрали за обучение по новите стратегически план и новото очертаване. Това нещо други организации не знам дали правят. Това е първо едно от нещата, които министъра не успя да направи. И другото, както каза и колегата, смелостта да направи кадрови проблеми, което може би му изяде и главата, според мен, че искаше да направи кадрови промени, а други хора не искаха. А има ли диалог с новия министър? Ами той, новия министър, по принцип той беше шеф на фонд земеделие. Те с... За сега нямаме такъв диалог. Просто само разписаха за първата част на украинската помощ. Искаме да се продължи да се търсят пари за разписаното за втората част, която е за септември. И очакваме да има диалог и да се свърши работата, която е започната от предишния министър. И другото нещо е да се спазят графиците по плащане на субсидиите, защото някои дати вече са изтекли като дата за плащане, а всички земеделци в тази тежка година очакват това плащане. И искам да уверя и хората, че хляб ще има, да не се притесняват. В момента Господ помогна на земеделците с дъждовете, които наваляха, иначе положението беше трагично. И хляб ще има, но ние ще си устояваме нашите искания и за втората част от украинската помощ. Благодаря ви за този разговор. Нека така да завършим. Хляб ще има, ще отстояваме на исканията си. Лори, към теб и към студиото. Сеси, благодаря ти. Аз си признавам, че очаквах, между другото, рядко ми се случва да чувам позитивни изцяло отзиви към министър. Господин Вътев, мисля, че това би следвало да бъде професионалното удовлетворение. Ами, как се чувствате? Аз имам много поводи за професионално удовлетворение, защото те споменаха една част от нещата. Законопроектите, за които става дума, са от фундаментално значение за развитието на аграрния сектор, защото там има едно разделение на земеделски производители, преработватели, което е много погрешно. Затова ние създадохме консултативни съвети по агрохранителната верига на редица продукти. Значи не може да имаш, примерно, събираме животновъдите. И какво като ги събираме животновъдите? То животновъдство трябва да дава два основни продукта – мляко и месо. Затова направихме консултативен съвет по млякото и по месото. Така и по плодове и зеленчуци, по горския сектор, по аквакултури, риба и аквакултури, по тютюна, по конете, те са отделна специфика за планинско и полупланинско земеделие. Това са същинските неща, които дават продукт и дават резултат. Иначе това, за което те споменаха, виртуални животни, ми това са хора, които аз ги наричам субсидиевъди от преди повече от 10 години. Защото наистина... Субсидиевъди? Те вземат от парите, които се полагат на реалните производители, защото ги делят с тях, тъй като плащането е на глава животно и на площ обработваема земя. Така че това са несправедливости, които са осъзнати и да, вече самите земеделски производители си ги искат. За момент се връщам пак към политическия ракурс на разговора ни, защото и от земеделците чухме, ще ги цитирам точно. Най-вероятно кадровите промени изядоха главата на министъра. Това не мога да го кажа. Не го чувствам по този начин. Пак ще повторя, че така не беше договорката с премиера Главчев. Но ви спряха да продължите с кадровите промени.
Вижте, че има нужда от кадрови промени повече от сигурно. Защото който и да дойде министър, при положение, че заварва една и съща администрация, която от години прави едно също. Нека да е ясно, че вече който и да стане министър, той е на гости на администрацията. Защото прекалено често се случват смените, както виждаме в последните 3 години, всеки е за по няколко месеца. И какво може да направиш за няколко месеца? Точно заради това, още докато бях в министерството, започнахме организацията по подготовка на аграрен форум, който ще се проведе на 31 май в театър Крикора Зарян на НДК, където ще дойдат световно признати български учени, които са разпиляни по целия свят. Такива имаме над 450 човека. Ще дойдат поне трима от тях. Да. Ще дойде професор Милена Озунова от Германия, която е преподавател в Мюнхенския технически университет. Ще дойде Румяна Ценкова, която е преподавател, професор в Кобе университета и развива съвършенно нов клон в световната наука аквафотоника. Ще дойде от... Трудно ще ги изборим всички, да, нямаме и време. Да, но голямо събитие, да избора, което тези, за вас които е много няма ключово. Да дойдат, но да. Темата на този форум ще бъде устойчива агрохранителна система, приоритет на България за изграждане национална продоволствена независимост и хоризонта е към 2050-та. Академика Доста Танасов... сериозен хоризонт. Да, видим. Да, и там стане дума и за напояването, за добре, което се спомена. Тук ще стане дума за нови технологии, за дигитализация. Разбрах. Важно събитие, което ще видим дали ще донесе обаче резултати и планиране на политики то в земеделието за България. То няма да реши нищо, но ще вдигне важните теми за постигането на недоволство. Гледам часовника и затова давам малко повече динамика на разговора. Моля ви да коментирате това предложение на министъра на земеделието и храните Георги Тахов, което предложение вече подпечатано с назначение на Ива Иванова за новия изпълнителен, като нов изпълнителен директор на Държавен фонд земеделие. Прекрасен избор. Изключителен експерт, изключително почтено момиче, подготвено, знаещо, работещо, трудолюбиво. По-добър избор не можеше да има. Имаше ли нужда от тази рокада на практика в Държавен фонд земеделие? Слава Богу, ще се случи по този начин. Може да бъде много по-зле. В смисъл да дойде друг човек? Ами някой, който не познаваме. Ива Иванова е израснала, много компетентна, много отговорна и това е много добре. Както съм доволен, че господин Тахов пое поста министър, така съм доволен, че Ива Иванова пое поста директор на фонд земеделие. Добре, благодаря ви, господин Вътев. От тук нататък на къде? Пак да си повторим вече като заключителен въпрос. Далеч от политиката и насочвате се отново към това, с което сте се занимавали през годините. Вижте, споменаха за законопроект за браншовите организации. Нека да напомня само, че от 93-та година са първите законопроекти и до ден днешен нашите политици не смеят да ги приемат. Въобще бягат като дявол от тъмяна от тези законопроекти. Има и още други законопроекти, които сме започнали. Сега е времето, докато има служебен кабинет, екипите са в министерството, работните групи, консултативните съвети да продължат интензивно, защото това са бавни процеси. Това не става бързо. Максимално бързо, защото те са докарани до поне 2/3 от съдържанието им, да ги довършат до края на служебния кабинет, за да могат да ги внесат още в началото на новото Народно събрание, като, което очаквам да... Като говорите за законодателна дейност, някой покани ли ви? Имаше ли разговори преди представянето на листите да участвате в листа? Имах покани, отказах ги. От кого? От промяната. От промяната, да, но им отказах. Те ме разбраха. Защо? Защото не съм политик. Не е това моята дейност, която ми носи удовлетворение. Мен ми носи удовлетворение дейностите, които дават резултат. И точно това се опитвах да направя в това Министерство на земеделието. Да ориентирам цялото земеделие и да му откъсна вниманието от субсидиите, да го ориентирам към резултат. Слава Богу, имаме прекрасни производители, които това правят. Те не идват в Министерството. Да. Те не крякат. Те работят, правят продукти и са на пазара много стабилно. За съжаление обаче и казахте, че към момента не бихте се върнали отново в Министерството заради актуалната политическа картина, която наблюдаваме. Ами тя няма да се промени след следващите избори. Благодаря ви, господин Вътев. За съжаление времето ни приключи, но ще ви очакваме отново, пак ще ви поканя.